Здравей хора, аз съм Алекс. Днеска ще ви кажа как може да си направите от тук банерче. Така, от тук нали може да си избирате такива, кенадал и тук някакъв текст. Може да сложите тук, може тук, може на коронката, може къде си искате. Отмени. Меме. 3D текст. Нали тук си избирате разни дизайни. И ето примерно тук как е. Пише това. Запазва. И вижте като лантето някъде. Така, а това сега преминем към това. Как да си направите YouTube банер? Как ви заглавието? Влизате в тия трите точки. После Image Size. Натискате на Custom. И ето ви YouTube Channel Banner. Тук има и YouTube Thumbnail. Наш бръв банера. Така. Да, забравих да ви кажа. Първо трябва да си изберете. Аз ще избера мемето. Първо трябва да си изберете дизайна. После натискате тук. После тук. После тук. Как се? Тук. Тук и тук. И тогава ви се получава така. Малко ги направим. После цъкате тук на моливчето. И така. Аз съм, нали, който е видял Shit BG Pro Gamer. Тук. Пак тук. Опа, не лъбай. With Alex. Малко така не. Може да го направи даже така. Може да, ако искате дума по-удобно да ви бъде. Така. На който така ще свърши. Само така ми бъде. Виждате дизайн. Натискате на Atom. Tiles. Browse. И тук избирате. В момента е на това семпъл тук. Аз бра някое друго. Това не е хубаво. Айде това. Опа, възпи тук. Тук. Много яко, ама. Така. От тук, нали, го едитнете, самия текст. Тук го изтриете. Да съм тук. Сега го пише на ново. Алекс. И така. Който е тъп. Си е тъп. Yes. Така, от тук, нали, тупек. Позиция, как да го наместите насам. Малко нагоре, малко насам, още малко нагоре. Идеално. Може да се засилвате. Но аз естествено не искам. Тук може да го направите примерно някъде от галерията. Аз не искам се това. Да. Транспартамент. Така. Color. Може да бъде така. Може така. Не са варианти. Това не се харесва. Може така. Може и традиционно. Виждате. Не си ме харесваше така синято. А може и си добавите от тук така. Ето така към по-зеленото и ето. Не припести искам. Може да бъде така. Избирате два цвята. Майче тук
Да, как да ви бъде това, като Photoshop, както го правите. Някой. Два цвята трябва да си избереме. Майче от тук. Примерно, ако е такова. Yes. Ето. Бива. Кошката. От тук не ми харесва. Разкарай се. Добре. Идеално. Но. Констракт. Така. Охо. Какво ще кажете? Са мои буквите да ги... О, шит. Ще беше тебе. Идеално така. От тук, нали, дизайните казахме. Тук това не знам, що ми изчезна. Тук може да добавяте някакви стикери. Трябва да си избера никакъв. Ако има някакъв джойстик или телефон, ще го добавя. Мемес! Не може. И да, искам това. Така. Някак се получи според мен. Кой ще кажете? Да, искам да го добавя, но не ми се получава. А тогава какво ще се гръмни? Така, тъпото е, че гледай сега. Който, нали, има Samsung от G5 май нагоре или нещо такова, беше от J5. Примерно Safe as Project. И отваря на настройките. Не знам, защо направих така. Така, думата файл е до калкулатора. Айде. Добре. До видео също така да не се от диктофон, до интернет няма смисъл, до съобщението няма смисъл, до часовника няма смисъл, на ласкания рекордера няма смисъл. В Фейсбука няма смисъл. Месенджер, да, има. Но там нещо мога да си го правя. S-Voice App не, Samsung Health не, Skype не, YouTube да. Тук пак не отваря това. Какво е това, бе? Стана, бе! Аз съм Господ. Сега си го слагам. Ще го кръста. Тяпи да ти това дърви. Цена! Сега видим да го сложиме. Да. Моят канал. Канализация. Местоположение, камера си места така. Айде. Ако ми се запаметило. Тук имам разни. Ето е там ми е сегашната. Аз ще го спомета пък като имейдж. Рендеринг имейдж. Това видео сега не знам колко се дълго се получи. Айде! Не!
Значи трябва да са по-близки. Те сега. Сега трябва да стане. И вие тъпно ще ми го видите. Не е това. Готово. Сега как ще изглежда. И... Май си реших името. Защото аз се смислих. Така. Да. Значи последно това хора. Не, шит. No. Не. Аз поне си исках pro-gamer. Не, това ми пречи да си смена името, нали? Не, бе, аз исках да го сейфна, бе, гледайте колко е тъпо това. А между другото имам една добра новина и една лоша. Лошата, започна с лошата, че в скоро време няма да има интро и аутро. Да, разбирам ви. Няма да има интро и аутро. Причината е, че тази програмка я загубих и не мога да я сваля. Така да. Гадно е да. Разбирам ви чувствата. Как ти? И така че ще взема... Тая седмица трябва ми пристигне компютър от ремонт. Не знам и тогава ще своя програмки. Ще мога да снимам от там. Twitch още не съм го схванал. Така че и още няма да има. Така че леко по леко ще стане. Така, не знам колко дълго се получава, но изглежда някой час ще стане по-късно. О, но... Аз... 3 дена. Сега вместо АД ще го направя БГПМ двойното В и А. Двойното В е W, знам. Докато това се мъчи, аз ще направя ново. Как спеше? Ново е. Така. Exit. Пак ще влезна. Така. Тонова. Сега това ще ми бъде на меме. Това ще бъде яко. Само, че ще направя така пак за всеки случай. Ма не, то ми трябва само един текст. Така че... Да видим. Ай, това. Значи, ще го напиша всичко с гледни букви. Да. BG Pro Master и... Малко... Звучи малко... Това са ми любими шрифт и няма го променям. Така, малко му оголемявам това. И директно е така. Така, shadow. Не, чакайте. Stickers. Не, но. Nope. Стикерите не дали.
Къде надолу, бе? По стълбите. Аз пак ще направя някакви такива. Така, буквите. Буквите ще ги направя синьо. То shadow. Няма как да няма. Да, то в принцип си има. Малко е така, под 3D да го направим. Shadow има. И с shadow. Идеално. Но оп. Save to gallery. Save image. Това още не е станало. Holy shit. То май няма, интернет ми е бъгнал пак. Yes. No. Ето ми го, бе. Не много яко, ма бива. Защо не може да си сменя банячето? Това други път ще го правим. Айде, бе. Така. Всички промени в името. Добре. Не, ноп. Съм бил добър, бе. Не ми е нужен фотошоп, ама сега и това докато стане. Ако не знам какъв вятър духа. Хайде. Между другото, така, ако върна малко на така. Не, няма ми излезен старто. Так. Мене ме е, че е много голямо излиза. Може да го направя малко по малко. Сега после си свалям програмките на компютъра за обработване и за снимане. Бандикама мога да оставя линк в описанието. На камтасата аз още не знам откъде да я сваля. Така че като го намеря, ще ви оставя линк долу в описанието. И ако искате, може да си ги свалите и да почнете канал като мен. Както и виждате, има и снимки, такива банери, как да си правите. Имате всичко. Програмки. Така, сега трябва да станат. Как вървят синхрон. Тън. Виждате, голямото и малкото. Как почти са... Би трябвало да е станало. Защо това се шегува с мен? Така няма значение, трябва да е станало, няма как. На снимката. Това нещо се бъгва. Това нещо се бъгна. What the hell?
Осета показах ви. И така, това ще бъде от нещо видео. Може да се получи дългичко или мъличко, не знам. Питам да изрезам някои части. И така, това ще бъде всичко от мене и до скиф.